Вече четвърти ден медиците от COVID отделенията и спешна помощ получават топъл обяд от заведение във Велико Търново. Собствениците на ресторанта решават да последват примера на техни колеги от Габрово. Около 50 порции за медиците, които са на първа линия в COVID отделенията, защото имат нужда наистина от морална подкрепа. Трябва да знаят, че има някой за тях. Медицинските специалисти са благодарни за кампанията, като за тях по-важно е, че по този начин получават морална подкрепа. Лекарите, сестрите и санитарите карат 7-дневни смени в специализираните отделения. Тези 7 денонощия те не излизат от отделенията. Обслужват денонощно болните. Понякога този хубав вкусен обяд те се го хапват към 19-20 часа вечерта. Нямат време. Тази подадена ръка, естествено, че много зарадва всички наши колеги. Не е важно само това, че те получават храна. По-важното от всичко това е, че някой друг също мисли за тях. Това е една морална подкрепа, на която ние много се радваме. В кампанията се включват и доброволци от Търново РъНС, които помагат с координацията. Освен това събират и средства за закупуване на продукти. За 24 часа имаме 1000 лева от, мисля, че са 6 човека, като това е почти без никакво разгласяване, че всъщност ние започваме и финансова част да съберем, за да може да обезпечим до някаква част от храната. Това е морален жест. Ние знаем, че ние не можем да ги нахраним и трите яденета или да им платим заплатите, но те са вътре по 7 дни без да излизат и на ротационен принцип. И когато знаят, че някой мисли за тях и обществото прави такива жестове, невероятна подкрепа емоционална за тях. Вече 2 фирми помагат в благородната инициатива, като осигуряват хлебни изделия и плодове. Търсят се и още фирми и заведения, които да съдействат, за да може кампанията Хапка надежда да продължи.